Моето семейство е защото обичам и помагам. Семейството е да ме обичат и да сме четиримата вкъщи. Семейството е любов. Семейството е мама и тати да се радват, че аз много слушам. Семейството е да обичам. Семейството е хубаво. Семейството е обич. Семейството е мама и тати. Семейството е добро. Семейството е обич от подкрепа. Семейството е обич. Семейството обича мама и тати. За мен семейството е щастие и обич. Семейството е подкрепа и доброта. Семейството е обич и топлина. Семейството е обич и топлина и много грижи. Семейството е да се обичаме и семейството е важно. Семейството е добро. Моето семейство е да ме учат. Моето семейство е децата да се грижат за родителите си и родителите за децата.